Упражнението се нарича Прон Кобра. Той има за цел да изправи гръбначния стълб и да стегне цялата задна верига от краката към лопатките и съответно трицепса. Какво правим? Лягаме на земята или на постелка, но в никакъв случай не на мека повърхност. Лягайки по корем, слагаме ръцете ето по този начин. От тази позиция събираме краката, стягаме седалището, повдигаме горната част на торса, а ръцете от изходна позиция завъртаме с палците на външната страна. Ето по този начин, в позицията, в която трицепса се изтяга. Много често хората завъртат ръцете наобратно и това си представят, че е правилната версия. Истината е, че тя е много по-лесна и създава още по-голям проблем с навкарване на раменете навътре. Затова, когато застанете, ако ръцете ви седат ето по този начин стандартно на тялото, искате от тук навънка да завъртите ръката и да я стегнете. Не искате наобратно да вкарвате ръката. Още веднъж повтарям правилната позиция. Отваряме с ръцете навънка, стягаме седалището и се опитваме да държиме в рамките на 30, 40, 60 секунди. Трябва да стигнем до 90, а в най-добрия случай до 3 минути. Правим няколко серии от това упражнение, като гледаме торса да седи винаги изправен.